Здравейте, дами и господа! За мен е удоволствие да бъдем отново заедно. Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. В днешното предаване ще ви представя изключително красиво листно-декоративно растение – камелия. Нейна родина са Япония, Китай, Индия, Индонезия. Родът наброява около 80 вида вечно зелени храсти и дървета. У нас най-разпространеният вид е камелия японика. Листата на растението са тъмнозелени, лъскави и кожести. Цветовете са с диаметър около 12 см. Имат формата на кичеста роза. Появяват се от ноември до април. Основните цветове са бели, розово и червено, но съществуват и други пагари. Камелията спада към капризните растения, но не се плашете. Спокойно може да я отгледате вкъщи, ако подсигурите необходимите условия. Това е цвете на по-хладните температури. През зимата минимална температура са 8-10 градуса, а през лятото най-подходяща температура 15-16 градуса. При температура над 16 градуса цветето няма да задържи пъпките. Също така пъпките ще опадат, ако засушиме въздуха или почвата. Освен това, необходимо е да не се сменя често мястото на растението. Затова пулверизирайте често листата. Почвата да не пресъхва между отделните поливания. Подсигурете и добре осветено място, като през лятото може да изнесете навън на открито. Допускат се леки директни слънчеви лъчи. Пресажда се само по необходимост, когато корените са изпълнили саксията. Почвата, която се използва, е смес от листовка, чимовка, торф и пясък. Цветето дължи името си на чешкият изуит и фармацевт Георг Йозеф Камел, живял през 1661 година до 1706 година. Написал редица трудове за флората на Филипините. Това изключително красиво цвете е подходящо за дома, офиса и зимната градина. Немалко дами носят името на великолепният храст. Подходяща е и за подарък. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!